私が一番最初このワルナに来たのはちょうど12、3年前です。その当時は多分200人しか300人 の、 生徒たちが集まって合宿を行いました。その時はまだこのような立派な施設はありませんでした。私たちは道路の上でその当時は練習をしておりました。そしてこの10年の間にこれだけ1500人の世界30カ国からこれだけ大勢の人たちが集まって合宿を行われるということ、близо 1500 професионални каратисти, състезатели, инструктори и треньори по карате Кьокушин от 30 държави пристигнаха в България за един от най-големите тренировъчни лагери по бойно изкуство в света. За 12-та поредна година в началото на месец юли тренировъчната база в Камчия очакваше световния карате елит. За седмица време природата в Камчия притаи дъх пред най-мащабния лагер без аналог не само за каратето, но и за спорта като цяло. Организаторите от Българската карате Кьокушин федерация и Световния Кьокушин съюз за поредна година привлякоха елита в бойното изкуство с една основна цел – да съберат на едно място хора от различни организации, проправяйки пътя към обединението им в световен мащаб с най-добрите инструктори, от които състезателите можеха да черпят опит и познания. Най-красноречивата оценка за важността и значението на лагера в Камчия бе присъствието на директора на Световния Кьокушин съюз, Канчо Хацуоро Яма, който в продължение на два дни водеше тренировките. И въпреки характерната за японците сдържаност, бе достатъчно емоционален от видяното в Камчия. Наистина е прекрасно, че толкова много хора са дошли и участват на този лагер. Подобни събития могат само да вдигнат нивото и да ни направят по-силни. За високото ниво на международния лагер в Камчия говори и присъствието на цяла плеяда от големи имена в карате Кьокушин, като Шихан Анджей Древняк, 9-ти дан, Шихан Дейвид Питхол, 7-ми дан, Шихан Рамил Габасов, 5-ти дан, Сенсей Александър Пичкунов, генерален секретар на KWU, 4-ти дан. Сред официалните представители от Българската карате Кьокушин федерация на лагера присъстваха Шихан Асен Асенов, 5-ти дан, член на управителния съвет на Българската карате Кьокушин федерация, сенсей Николай Рачев, 5-ти дан, национален представител, сенсей Стоян Димов, 4-ти дан, изпълнителен директор на федерацията. Никой от тях не скрива свещението си от условията и начина на протичане на тренировъчния процес в Камчия. Много се радвам, че съм тук по покана на Шихан Иво Каменов. Мисля, че беше негова мечта този лагер да се разрасне толкова много и толкова силно.
to make this camp so big. Имаме хора от целия свят, от много различни държави. Мисля, че представителите от над 40 държави дойдоха тук. Аз, разбира се, съм учителят тук и се опитвам да предам цялото знание, което получих от легендарния мастър Масутацу Ояма. Получих от него знанието и сега се чувствам като монахът, който помага на хората да станат по-добри, по-съвършени. Да бъдат добри като хора към семейството си, към фирмата, в която работят и към своята нация. И мога да кажа, че лагер получился и... Безспорно лагера се получи. Виждате, масовостта е голяма. Има състезатели от много страни, които всяка година стават все повече. Това определено е чудесно, защото в света лагер от подобен мащаб не се провежда и в Българската федерация по карате Киокушин се явява безспорен лидер в това отношение, защото не е никак лесно да събереш толкова много хора от толкова страни на едно място. Най-важното е всеки, като се върне в собствената си страна, по някакъв начин да предаде това, което е научил на останалите. Това е най-важното. Безспорно, зад успехът на подобен мащабен проект стои безупречна организация. 1500 състезатели от различни краища на света, резервации, смяна на полети, настаняване. Всичко това изисква много работа, търпение и обикновено остава зад кулисите. Безупречната организация и изумителната дисциплина на състезателите са нещата, които впечатляват. В продължение на седмица тези близо 1500 души бяха като едно. От ранни зори, когато започваха първите тренировки, до залез слънце, когато приключваше тежкият ден. Именно желязната дисциплина е това, което изумява страничния наблюдател, но в същото време се оказва нещо съвсем нормално за хората, отдали кариера и живот на карате Кьокушин. Обикновено, ако се съберат толкова много хора на едно място, ще настъпи пълен хаос и това навярно би се случил с всеки друг спорт, освен нашия. За каратето е характерна дисциплината и самодисциплината, така че това е нещо нормално. Ако разглеждаме самата идея и философия на Масутацу Ояма, той ни казва, трябва да сте съвършени. Съвършени означава да сте винаги в уреченото време, да сте чисти и също така да сте отговорни за своите думи. Тоест, трябва да сте в абсолютен контрол на себе си. Сутрешните тренировки, а понякога и вечерните, както и тези вечер във водата, са особен тип тренировки, развиващи духа, не само тялото, но и духът на човека. Действително, в основата на карате Киокушин е дисциплината. От нея се ражда уважението. Това е фундамента на всичко – семейството, любовта към народа и държавата. Затова в каратето се отделя толкова много внимание на дисциплината. Тя е нужна не само тук, на тренировките, но и в живота. И за училище трябва да ставаш рано, не винаги го искаш, но трябва да станеш и да отидеш. И така, крачка по крачка, успяваш във всичко благодарение на дисциплината. Тя е номер едно. Основната идея е дисциплината, реда. От там нататък вече големите шампиони стават единици. Дисциплината и самодисциплината са задължителни, ако ти искаш да усвояваш нови знания, нови умения. Няма как да стане без тези качества. Най-важен е духът, най-важно е съзнанието, защото това, което ние учим, не е просто спорт. То е по някакъв начин изкуство, бойно изкуство.
възрастта в карате Кьокушин няма значение. Важно е колко си тренирал и колко дълбоко си шлифовал бойните си умения. Този факт доказва широкия диапазон на хора от различни възрасти, които тук попиваха нови знания и умения. Капка по капка. Няма значение на колко години си, дали е дете на 10 години или вече си на по-сериозна възраст. Най-важното е това, което носиш в сърцето си. Да го има духът, който те поддържа във форма по всяко време. Защото когато човек има добра подготовка, той може да преодолее всякакви трудности. В спорта има определена граница, след която човек вече трябва да се откаже. Но в бойните изкуства това не е така. Продължаваш до края. Винаги отговор е един – мотивация и желание. Когато човек иска желание и другия до него има същото желание и иска да направи нещо, тогава се събират много хора и старата поговорка – много хора, планина повдига. С желание, мотивация и боен дух най-атрактивни са децата. С белите кимона под строй, всяка сутрин точно в 7 те вече бяха на терена. Жадни да научат и попият всичко от своите треньори. Малките са най-забавни, най-интересни. По принцип, трудно е да ги накараш да стоят на едно място и да поддържат концентрация за дълъг период от време, но когато сенсея има харизма и те когато усещат, че могат да научат нещо ново от него, тогава това се става по естествен начин. Едно от най-очакваните събития в рамките на лагера бе първенството за кадети KWU Варна Къп 2018. В него за медали и купи премериха сили каратисти от 18 до 21 години от 16 държави. Българските състезатели завоюваха 4 златни медала. Наистина срещата беше много тежка. Играхме всички продължения, 3 продължения по 2 минути. Съперникът ми беше наистина много силен. На високо ниво беше. За втора поредна година програмата на лагерните дни предложи и зрелищни битки по време на професионалния турнир Grand Prix 2018. Един срещу друг на татамито се изправиха състезатели от България и Русия. В категория до 60 кг сили премериха Дилян Николов и Серго Арменян. Съперника беше корав, силен, беше много подготвен. Другият въпрос е, че аз бях още по-подготвен и по-мотивиран за да спечеля пояса. При 80 кг-овите българинът Георги Дойчев се изправи срещу Виктор Беляев. Тук, за разлика от обикновените срещи, които са в 3 рунда, регламентът предвиждаше 5 рунда. И физическата подготовка е тази, която реши изхода на двубоите. Радващото е, че и в двете професионални срещи победата бе за българските състезатели. Мача беше доста оспорван, обаче благодарение на подготовката, която се проведе при абсолютния световен шампион сенсей Захари Дамянов, успях да го превъзмогна. Профи срещите са бъдещето на карате Кьокушин според мнозина. Това пък може да доведе до комерциализация на един от най-чистите спортове. Опасяват се други. Професионалните срещи са необходими, защото те ще ни дадат възможност да се разширим още повече. Да привлечем още повече последователи и да се развиваме като спорт. Професионалните боеве, както виждате, въпреки всичко, там има една много строга рамка.
там има абсолютно избягване от излишните емоции, излишните радвания, подскачания, защото ние го приемаме, че това унижава труда на противника. Радостта е това да се поклониш на противника и да уважиш неговата загуба. Защото утре, може би, той ще е на тях. Освен със своята мащабност, историята на лагерните дни през 2018 година ще отбележи и полагането на основите за провеждане на първия международен кикбокс и муай тай лагер. Голям интерес за бойците бе демонстративната тренировка по фул контакт на Шихан Иво Каменов, шести дан, председател на професионалната лига на KWU и председател на Асоциацията на бойните спортове в България. Особено атрактивни бяха и превърналите се вече в традиция тренировки по яйдо – древно японско бойно изкуство за самоусъвършенстване по пътя на меча. Според един от дуайените му, Христо Йорданов, трети дан яйдо, в България не са много хората, които се занимават с това изкуство, но тенденцията показва, че много професионални състезатели и треньори надграждат своите бойни умения именно чрез яйдо. Традиционното бойно изкуство е извлечено от природата на японския народ и почита към мечът на самурая, а яйдо е пътят на хармонизиране с мястото и ситуацията. Най-важното е да се научим да побеждаваме себе си. Настият международен тренировачен лагер по карате Кьокушин в Камчия и тази година предложи разнообразна съпътстваща програма – футболен турнир, регата, вечер на талантите, но истинската му кулминация тепърва предстоеше – изпитът за степени. Всеки състезател трябваше да защити и вземе следващата степен, от най-малките, при които емоциите са най-очевидни, до най-опитните, които се бориха за далеч по-сериозните данове.
Най-мащабното събитие в света за твърдия боен стил, карате Кьокушин, бе към своя край. Според Канчо Хацуо Орояма, след смъртта на Ояма Сенсей, Кьокушин се разделя на много групи, от което нивото пада, но в момента бележи ръст, а тук в Камчия е най-доброто, което е виждал досега. Лагерът носеше духът, който Ояма Сенсей се е опитал да предаде със своето учение. И така всички си казват довиждане, но за кратко, до следващото състезание или със сигурност до следващият лагер. Една година по-късно мястото на срещата е известно.